Да извлечете парфюма на морето изглежда невъзможно, докато не откриете Аква де Уелба. Една майска сутрин Фабио, Киара и Марко се оставят на свежата прегръдка на бриза на Елба. Те отплават за разходка около острова, която ще промени живота им. Но не ме разбирайте погрешно. По пътя си не попадат в плен на сирена, а на друго също така омайващо творение – аромата на морето. Вдъхновени, те поемат по пътя към изличането на есенцията му, за да можем днес да носим навсякъде с нас това усещане за лято, свобода и непреходност. Но за да се пресъздаде магията на Тоскана, са нужни най-добрите майстори-парфюмеристи. Тримата герои се гмуркат надълбоко и сформират екип от специалисти с задълбочени познания в областта на изкуството и културата. Днес Аква де Уелба е посланник на морето. Продуктите, произведени на самия остров, носят едно очарование, създадено от контакта с природата и връзката му с чувствителната натура на Тоскана. Колекцията им включва над 10 аромата за тяло и помещения и е допълнена с елегантни аксесуари като кърпи и халати за плаж. Едно съвършенство, простиращо се над ефимерния лукс. Оказва се, че където и да се намирате, морето може да стане неизменна част от вас с ароматите на Аква де Уелба. Ако искате да направите ежедневието си по-изискано, да изненадате партньорите си или да подобрите бизнеса си, доверете ни се. Предлагаме селекция на необикновени продукти. Сету. Това е всичко.